аз в момента съм просто няма как да спора за това, че е най-якото място. Просто това е най-якото място. За мен е. Просто пример. Така. Трябва да прескачам бързо. Леле. Ето така, това не е любимото място. Това не е честно. Ето любимото място, просто няма как. Това е любимото му място. Виж ли се едно? Да. Окей. Тук си има басейнче. Горе си имаме хотелче. Та има една коза, ако виждате. Не знам дали виждате. Така. Тя е изпразвам басейнето на любимия. И ми хора, чао, вмирате се, ако не ме видеото, чао.